Здравейте, приятели! В това видео ще се научим как да изкарваме пари от интернет по един нов и съвършено интересен и елегантен начин. Ето защо ние ще се запознаем какво представлява новата криптовалута биткоин, как да зарегистрираме наша биткоин сметка и къде да изкараме тези така ценни биткоинти, по които в последно време целият свят просто е поудял. Значи, биткоина представлява нова валута, която е съвършено независима от всички банки. Тя е абсолютно анонимна. Т.е. човек, който има сметка, никой не може да разбере колко пари има по тая сметка, никой не може да следи неговата сметка, никой не може да му спре транзакциите. Абсолютно нищо такова не може да се случи. Биткоините имат едно основно положително качество. Те са анонимни. Второто положително качество, при тях няма инфлация. Тяхната цена единствено може да расте. И трето положително качество е, че биткоините са абсолютно независими. От никой, нито една държава не ги контролира, нито една банка не ги контролира, което ги прави прекрасно средство за обращение между хората. Така, как да зарегистрираме наша биткоин сметка? Под това видео има линк, по който може да зарегистрирате своята биткоин сметка. Ето, когато отивате по линка, ви се отваря сайта blockchain.info. Аз ще отида в началото на самия сайт, за да може да ви стане ясно какво точно правя. При отварянето на сайта, избирате си тук език, който ви приляга и натискате портфейл. При натискането на портфейл ни се отваря ето тази страница. Без особено затруднения попълваме регистрационните данни. Както виждате, единственото, което се изисква от вас е имейл. След това парола и въвеждането на кода от капчата. Няма абсолютно никакви лични данни, които да вкарвате. Аз вече имам сметка, така че няма да регистрирам нова. Просто ще натисна ето тук. И след това натискам влез в своята сметка. След като въведа своята парола, спокойно мога да влеза в своята сметка. След като сте се регистрирали на сайта, под това видео има друг линк, на който трябва да се регистрирате, за да може да изкарвате тези така ценни биткоинти. След като сте натиснали на линка, ви се отваря ето този сайт. Преминавате лесна регистрация и след това на този сайт може да изкарвате биткоини колкото поискате. Единственото нещо, което трябва да правите, за да получавате биткоините, е просто да въвеждате ето тази капча. Ето аз я въвеждам. Така. Както виждате, до момента тази седмица изкараните от мен биткоини са 8630. След натискането на копчето Roll, сега ще видите, ето промениха са на 8855. Аз изкарах 240 единици биткоин. Имайте предвид, че един биткоин струва почти $1000. Така че не се очудвайте защо тук е 0,0, защото един биткоин струва почти $1000. Това е всичко, което трябва да правите. Всеки час ви излиза такава капча, която трябва да въвеждате и да изкарвате тези биткоини. Както се казва, не е по много, но за сметка на това е редовно и можете да изкарвате стабилен доход и стабилни пари от интернет. Това беше за сега всичко от нас, приятели. Ако имате някакви въпроси, моля под коментарите на това видео напишете ги, ще бъда щастлив да отговоря на всеки един от вас. Подписвайте се на канала, поставяйте лайки, палец нагоре, разбира се. Ще се видим в следващото видео. Чао!